Какво знаеш за времето? Не знаеш нищо. Времето липсва, нямаше ме 4 месеца, нямах 21 в Америка, пиех бренди и бърбан, това ми бяха преките пътища, докато всеки бе вкъщи. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Косата й е черна и къдрава. Аз работя дълги часове в ресторант. По случайно се барме на жерката, всеки ден гледам да съм поне добре издокаран. Впечатлявам я. И нещата ескалират към това да заживея в колибата й. Там търся чисти отношения, спя и пуша цигари с нея, има тръпка, но какво време стана? Стана време да тръгвам. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Накъде отиваш?